Югозападното държавно предприятие набира финанси за почистване и залесяване на 15 декара гора с над 9000 фиданки, дъб и парнар в Рио Пирин и Родопите. Проектът е част от традиционната дарителска кампания «Избери за да помогнеш» и предвижда полагането на грижи за новата гора в рамките на следващите 3 години, докато дръвчетата се захванат и могат сами да устояват на атмосферните условия. Съобразявайки се с месторастенията, предпочитаме залесяванията да са с широколистни видове, местни видове, които са устойчиви на затопляне и на другите климатични влияния. Фиданките са произведени основно в нашите разсадници. Това са около 3-4 милиона фиданки произвеждаме годишно. Работиме по няколко проекта LIFE. Единият приключва тази година, другите продължават с цел възстановяване на опожарени месторастения. Това е основно кресна и симитли. В рамките на инициативата се предвиждат и часове за опазване на околната среда за ученици от Благоевград. Практическото обучение ще се осъществява от квалифицирани горски педагози с помощта на специално оборудван мобилен фургон и ще включва интерактивни игри и пособия.